и сега има роби. Моят баща казваше, че каквото обществото се направи, има хора, които се търсят да робуват на някого. Те си мечтаят да бъдат роби. Просто защото не искат да мислят, не искат да знаят. Е, аз възпитавам свободни хора. Може да не сме лишени от политици, но сме лишени в момента от държавници. И разликата е сериозна, защото едно е да управляваш, друго е да водиш. Ето това е феномена на будителството – да създадеш водачи. Че ние сме една хилядна от света като население. И на нас не се полага по теория на вероятностите, веднъж на 1000 години да имаме някакъв абсолютен пример по нещо си. Е, имаме. Значи България има абсолютен пример на международни олимпиади по физика, освен остане там 11 златни медала. Има един абсолютен пример, който се казва Иван Танев Иванов, и който в момента е професор, който обучава професора от Татъл Океана. На нас голямата олимпиада България има медали точно колкото Франция и Великобритания взети заедно. И от тези медали, 2/3, даже може би 3/4 са излезли от една школа и това е нашата школа по физика, която има също половин вековна история и продължава да работи и до момента. Олимпиадите се появиха по-късно. Те са една възможност на човека сам да прецени себе си, един ентусиазъм, да получи нещо като възмездност. Но има нещо над тях и зад тях. И това нещо съществуваше пред тях преди да се появи този професионализъм и в края на краища един човек да бъде слушен, трябва да кажат, ето, слага N броя медали на масата и тогава всички трябва да се съобразят. Някога се смяташ, че ставам велик поет, велик художник. Е, не станах никакъв велик, не станах нито поет, нито художник. Обаче направих нещо в областта на възпитанието преди всичко. Не толкова на образование, колкото на възпитанието. Успях да хвана тия дечица за ръчичките и да ги изведа на едно високо морално ниво, което последица има интелектуалното. Тъй като говорим за будителството, той носеше най-характерната черта на нашия будител. Събудена съвест в отговорност за свобода и култура. Значи събудена съвест в отговорност за свобода и култура тяло я проявяваше още в началото. И това после го видях във всички подобни образи, които нашия народ е изградил по време на българското възраждане. И това не е случайно. И човек не може да не изпитва притегателност към такива личности. Трябва да има интрига, трябва да има нещо, което ученика да се напъне и сам да го измисли. И затова всякакви подсказки са контрапродуктивни. Тя трябва да седне 5 часа, някои от ученици им 8 часа, 9 часа стоят на задачите и не мога да му издърпам листови накрая. Това са хора, които станат големите лауреати, които станат учени от световна величина. Света трябва да се освободи от миналото си, трябва да гледа в бъдещето и най-важното и характерно, което е и за нашето будителство е, че да намери една опорност в взаимното съжителство. И не случайно последните години на моят учителски стаж не ми даваха класно ръководство, защото учениците били прекалено свободни. Може ли роб да направи велико откритие?
не само в България, в целия свят трябва да се събуди. Първо хора да пожелаят да бъдат свободни хора, а не роби.